Единият е с Питагоровата теорема. Другия, понеже виждам, че ни е даден хипотенузата и височината към нея, т.е. може да намерим лицето на триъгълника по тази формула. Хипотенуза по височина към нея върху 2. И същото време на същия триъгълник лицето е катет по катет върху 2, така че това също е възможен вариант за решение. С Питагорова теорема ми се вижда по-лесно. Питагоровата теорема, само да ги надпишем, значи тук върхът С, значи хипотенузата С е 10 см, тук върха Б, значи този катет Б е 8 см и съответно срещу върха този катет е неизвестния, който ни трябва. Питагоровата теорема е, че единия катет на втора степен плюс втория катет на втора степен е равно на хипотенузата на втора степен. А-то го нямаме. Б-то е 8. С-то е 10. Това означава, че А квадрат плюс 8 по 8 е 64 е равно на 10 по 10 е 100. А на втора степен е 100 минус 64. А на втора степен е 36, а ние знаем, че 36 е 6 по 6. Всеки го знае. А на втора е равно на 6 на втора, така че А е равно на 6 см. И вече след като знаем и третата страна, периметъра на триъгълника е неговата обиколка. Периметъра е А плюс Б плюс С. Така че периметърът е 6 плюс 8 плюс 10, 6 плюс 8 14, плюс още 10 е 24 см. Ето това тук е верният отговор. Не е това. Това е грешно посочено. И другия начин, ако искате, ще покажа с лице на триъгълник. Само малко да намаля да се вижда по-добре. Другия начин е следния. Лицето на триъгълника е равно на хипотенузата по височината към нея върху 2 и същевременно на същия триъгълник е катет по катет върху 2. Така, ние С-то го знаем, то е 10, HC-то го знаем, то е 4,8, виждаме го от чертежа. А-то и Б-то, нали, представяме си, че А-то все още не го знаем. Нали. Б-то е 8 и се получава 10 по 4,8 е 48, делено на 2, получава се, че лицето е 24 квадратни сантиметра. И при положение, че тези 24 са равни на А по Б, т.е. А по Б-то го имаме 8 върху 2, като съкратим, се получава, че 4 пъти А е равно на 24, т.е. А е 24 делено на 4 е 6 см. И вече като имаме А-то, нали, съответно събираме дължините на трите страни и ще получим периметъра. Мисля, че с Питагорова теорема е по-лесно, особено за който знае най-известните Питагорови тройки и числа са 3, 4, 5 и 6, 8, 10. Това е от нещата, които е хубаво да се знаят наизуст. 3, 4, 5 и 6, 8, 10. Аз малко равнобедрен го направих, ама нищо. 3, 4, 5 и 6, 8, 10 са най-известните Питагорови тройки числа. Така че не е лошо да се знаят. Често срещана задача. Така, преминаваме на следващата. Малко ще увелича да се чете по-добре. В квадратна мрежа с единична отсечка 1 см, т.е. на квадратчето страната е 1 см, е начертан модел на вентилаторна перка, която се състои от квадрат, ето го квадрата, и 4 правоъгълни триъгълника. Ето ги. Ето им ги правите ъгли. Правоъгълните триъгълници. Колко квадратни сантиметра е площта на получения модел? Сега, ясно, че трябва да намерим лицето на квадрата и лицето на триъгълниците и да ги съберем. Тези триъгълници, те са очевидно еднакви. Нали, този е с катет 3 см и другия катет 2 см. По същия начин са и другите. Така че достатъчно на един от тях да намерим лицето на един от триъгълниците и да умножим по 4 плюс лицето на квадрата.
Сещам се и за друг начин, ама мисля, че този е класически. Значи квадрата е с страни 2 на 2 см, а триъгълниците са с катети 2 и 3 см. Така, значи на лицето на перката, на фигурата ще напиша, е равно на лицето на квадрата плюс 4 пъти, защото са 4 еднакви триъгълници, лицето на триъгълника. Това трябваше да е квадратче, не правоъгълниче. Така, лицето на квадрата е 2 по 2. Нали, 4 квадратни сантиметри. Лицето на триъгълника е катет по катет върху 2. 2 по 3 върху 2. Значи 3 квадратни сантиметра. И така се получава, че лицето на фигурата е 4 плюс 4 пъти по 3, което е 4 плюс 12 е равно на 16 квадратни сантиметра. Е лицето на перката. Ето това е верният отговор. Не е това. 16 квадратни сантиметра. Сега аз знам ученици, които такива задачи ги решават като броят квадратчетата. Преброяват 1, 2, 3, 4 квадратчета от квадрата и от триъгълника преброяват един цял. Втори е този тук, нали, той не е цял, малко отрязан от него, обаче пък за сметка на това компенсира, нали, станаха 2 и преценяват, че това плюс това е трети. И така преценяват, че лицето на триъгълника е 3 квадратчета. И понеже са 4 такива еднакви триъгълника, стават 12 квадратчета. И още 4 от квадрата, 16 квадратчета. И понеже са по 1 сантиметър всяко от квадратчета, нали, оттам отговор 16, но това не е добър начин за решаване на този вид задача. Определено с лица на фигури е правилният начин. Така, следва